някой да очаквам това видео, а именно рум тур на моята стая. Така, започваме. Ето е пред стаята, вратата и имаме това, което от Пепко за не знам колко пари, от Пепко е за пред вратата. Ето. Отваряме, почваме. Телевизор с музика, стол, геймърски, виждате, тук бюрото, малко е разхвърлено, ама за момента е така. Е така, като подложка, на която ми е телефона. Тук имаме такова за вода, поставка, отверка, безлична клавиатура и мишка, компютър, тук с химикали. Това е кохче. Ето, да хвърляме вътре. Подложка, такава, за клавиатурата. Един контакт. Още една подложка. И тук стои това за интернет. Сега ще намаля малко, защото не знам дали се чуваме. Ето, на 8 пустих. Така, килимче. Ето килимче. Штори. Тук имаме една тераса, дето когато отваряме, винаги махаме така шторите. И сега отворено, виждате. Така. И друга по-малка тераса. Та тук е по-голема, имаме и столчета там. И сушилници, ама да. Вижте какъв гардероб. Голям гардероб. Леглото. Тук имаме едно такова дяло, ама да. Ето. Едно нощно шкафче. Тук имам гердани и някакво турбодъвка етикетче. Или не знам що е. Това е такова за комари, нощна лампа и още едно такова за поставка за вода за шише. Една възглавничка от Пепко, коледна. Една маймуна, една Мики Маус, не знам откъде е. Още една мини възглавничка, голяма възглавница и още една възглавница малка. Ето отгоре, покривалото над леглото. Геймърски стол, както може да видите. Тук вътре имам книги на Анди Студио. Двете, картичка с подпис. И ето от бялото тук долу е плакат. Едно камъче имам. Ето това, вижте. На моят YouTube канал Monchето.bg. Абонирайте се за него, между другото. Monchето.bg на български YouTube. Subscribe. Абонирайте се и за този тук канал се абонирайте, защото и за него ще качвам. За Скорпион Колело също се абонирайте. Скорпион Колело на български. Танчето.bg на английски. И Monchето.bg реакции на български. Това са ми всичките канали. Абонирайте се и лайквайте видеята в каналите. Ето геймерски стол, между другото, много яко. Както може да видите, е в матчинг с стената оранжева. Шторите оранжеви. Да. Ето. Седнах много удобно на столчето. Тук също имам шкафчета с някакви неща за рисуване. Ето го и големия компютър. Монитора. Ето това. Леглото го видяхте, това го видяхте, гардероба колко е голям. Още едно нощно шкафче имам тук. Тук имам... Ето това всичко може да видите. Ето такава поставка. Мидичка от морето от миналата година. Една такова ключодържателче. Една топка. Едно... не знам... вентилаторче и едно плюшено прасе и една касичка. Това е. Като украса, което съм си сложила. И да ви покажа. Тук също съм снимала видео, можете да ги лайкнете. В този гардероб. Имам някакви дрехи. И тук отгоре всички мои плюшени играчки. Почти всичките. Ама за момента съм събрала тия. Както може да видите, затваряме. Тук е пълно с дрехи. Тук отдолу. Също, а тук отдолу си слагам чантите. Ето. И това е.
рум тур на моята стая ще има също и в Скорпион колела на български канал, тъй че отидете тази събота, която идва, демек утре, ще кача рум тур там, да знаете. Тъй че лайквайте и се абонирайте. Чао!